Здравейте! Get ready with me и си отварям клипчета. Значи, да знаете, гледам се гледал. Значи, първо, дано да са станали, защото ако не са станали, ще се практика. Значи, така. Ей, сега се обръщам. Чухте този шум, нали? И аз ще се върна, когато не спета тази. Разберете. Ще се върна след малко. Окей, върнахме се, хора. И сега Кире реши. И така. Добре. След като съм си срясала косата, отиваме... Отиваме към гриба. Дано, като че ли само 12 напред, дано. Ето, така. Да видим кога. Раздели на ми косата. Това се грима. Сега знам какво да правя. Ето. Показвам ви шкафа. Вътре събирам пари и неща. Тук е моята близалка. Вътре с гланцове, лакове неща и както и да е. Това го оставя. Защото значи, това е първа част. Ще си вземам олива. Супер. Да, това е. И си... Взимаме грибачка. И сега гледаме се тук на гледал. Се пита, че направо изкочих се яката. Ще запиша номера. Това е твой номер, нали? О, сестра ми тук говори. Не обръщайте внимание. Всъщност, абонирайте се за втора част. Хайде, Стеф.